Следващата среща е в категория до 77 кг. Три рунда по 5 минути. В синята нова ринга от Сърбия е бившия професионален боксер. Бойче, който обича агресивния стил на игра и търси нокаута. Моля, привеждайте Тодор Видович! Червеният ъгъл е един от доайените на български ММА. Двукратният световен и европейски шампион и настоящ треньор на отбора на България по бойно самбо. Известен със своя дух и агресивност, участник в световната верига MMA Challenge. Поецът започнал своята спортна кариера в далечната 95-та година и записал 15 победи на професионалния ММА ринг. Уважаеми дами и господа, моля за вашите аплодисменти за Росен Димитров Близнака! Рефер на двубоя Иван Нетов. Айде, Росене! Главата ниско прибрах. Го давай, бре! Играчът от червеният ъгъл Росен Димитров!